Днес ще приготвим английската класика Fish and Chips. Панирана бяла риба с хрупкави пържени картофки. Рецептата е много лесна, изпълнява се бързо и се надяваме, че ще ви е интересно. Започваме. Ние сме Безрукло. Днес ще направим панировка с бакпулвер. За целта слагаме 2/3 чайна чаша брашно в една купа. Към него добавяме 1/3 чайна чаша оризово брашно. Към тях слагаме половин чайна лъжичка сол и 1 чайна лъжица бакпулвер. Разбъркваме добре сухите съставки и към тях започваме да добавяме ледено студена бира. Трябва да сложите толкова бира, че да се получи гъста каша. Тази панировка ще направи рибата, би трябвало да направи рибата доста хрупкаво. Има вариант, в който панировката се прави с мая, но аз днес реших да използвам този метод, който е с бакпулвер. Трябва да получим гъсто тесто. Сложете черен пипер и малко сол върху брашно, в което ще оваляме нашата риба. Самата риба съм я измила и съм я подсушила добре и я поръсвам съвсем лекичко с сол. Първо, всяко от парченцата риба ще го оваляме в брашното с сол и черен пипер, което приготвихме. Изтопайте излишното брашно. Целта на това овалване е панировката по-лесно да полепне по рибката. Олиото ви трябва да е загрято на около 170 градуса, моето даже е малко по-горещо. Сега ще намаля огъня и ще изчакам да се охлади. Вземате едно парче риба, потапате го много добре в нашата панировка. Нека да се изцеди излишното и го слагаме в маслото. Не слагайте по много, защото като сложите повече от едно парче, температурата на олиото ще падне, а целта е да пържим на определената температура, която, както казахме, е 170 градуса. Хлади се, докато се зачерви от двете страни, по около 2 минути, 2 минути и половина. Всякъде обръщайте я, така че да се получи хубав загар, хубава водичка. След като се стане красив цвят от двете страни, и изваждаме върху решетка. За да направите картофките, трябва да ги нарежете и да ги подсушите предварително. Старайте се да ги направите с приблизително еднаква големина. След това загрете отново олиото до високата температура. И сложете една порция, без да препълвате вашата тенджера. Пържете ги 3 минути, след това ги извадете в една цедка. На тяхното място сложете следващата порция. Сега сложете картофките за втори път да се пържат за още 3-4 минути или докато добият красив цвят. След като ги извадите, ги изцедите от мазнината, сложете малко сол, червен пипер, малко магданоз и черен пипер. И с тази смес обърките картофите, за да станат още по-пикантни. Така, готови сме за сервиране. Сега ще направим малко сос за нашата риба. Слагаме 2 супени лъжици скир в една купичка. Към тях добавяме една пълна супена лъжица нарязан копър. Към него добавяме пълна чайна лъжица горчица, малко черен пипер, щипка сол и сок лимон. Ще разбъркаме добре и това ще бъде същото, което ще поднесеме към нашите пържени картофки и рибката. Не знам дали се чува колко е хрустяща нашата риба, но надявам се да чувате. Ето как изглежда отвътре. Идеално изпечена и много красива. Днес приготвихме традиционната английска класика Fish and Chips. Използвахме риба треска и я панирахме в класическата панировка. Получи ни се доста хрупкаво и доста вкусно. Към нея добавихме обкусени пържени картофки и един сос в наш стил. Можете да го замените с класическия тартар. Надяваме се видеото да е било интересно за вас. Ако това е така, не забравяйте да ни подкрепите, като сложите лайк. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукло. Довиждане!